Где ще излезеш басейна? Айде, направи подводно плуване. Ой, Николай. Направи подводно плуване пак. Пак ли? Да, айде последно. Нямам въздух вече. Айде. Ама от един край се засвети. Сега почваме да обикаляме в кръг. Не в кръг, бе, от края се засели, от края. А имам ли си кораб, че? Имам ли кораб? Кораб си имаме. Да се играем. Айде под вода, бе. Айде. Айде са гнуркаме. Аз направих 3 метра дължина, брат. Дай като сомо е сега. Сега като сомо е да е, само чиквиче отвънка. Ай, не ме дръзна перката, бе. Любовната игра на сомо. О, усъпвам се. Чакай, бе. Задвой, не? Задвой. Фърлям си кайвера! Чакай да си изхвърля кайвера! Викам, чакай, че да това ударя да го фърлям. Фърляй глаш ми го положи. Изхвърли го кайвера! Чакай сега мъжкия да го положи. Любовна игра се свърляли на кайвер. Ай пак малко любовна игра.